Здравейте, аз съм Виви Николаева Николова, а аз съм Никол Николаева Николова. Ние двете сме сестри и сега ще покажем как да се гримираме като сладка кукличка. Ето, сестричката ми. Сега. Започваме първо с... Естествено взимаме една четчица. Тя е облякла такава хубава розова рокля, затова първо започваме от този цвят. Така. Започваме от ъгълчето на окото. Така продължаваме, докато стане мъничко светло. Ето така. Слагаме още, за да се вижда повече. После ще го видим и хлеб. Да. Ето така, я само да е малко напред, затвори окото. Това. Ето, то се вижда, така, дигни главата сега. И на другото око да сложим хубаво розово, като рокличката. Ето така. Ето. Добре, сега ще сложим... Дигни главата. Така. Сега нека сложим малко такова, малко по-светло розово в горният край на окото. Близо до веждата. Да не се вижда много, за да не стане прекалено натруфено. Така. И на другото око слагаме. Така. Ето така. Затвори очите. Да, точно така, дигни се сега. Сега. С по-тъмно розово смесвате цветовете. За да стане по-красиво. Не слагайте много тъмно розово, за да не погрузне. Ето така. Смесвате цветовете. И на другото оченце. Идеално, ето. Затвори очите. Ето така. И сега за по-голям завършек ще сложи червило. То не е баш червило, ми е гланц. Ето. FB Lip Gloss. Не много. Ето. Така. Чакай. По-голям блясък на устните. Идеално.
Ето. Това е да се гримираме като сладка кукличка. Това бяхме ние, Ники и Виви, двете сестрички. Чао! Чао!